Това са хора, част от тях, и аз няма да обобщавам, които подлежат, ще го кажа сега, по-рано гледах да не го казвам, подлежат на санкцията на 30-то апостолско правило. Този път безспорно. Защото в годините на разкола се повтаряше, че, да кажем, патриарх Максим е избран с съдействието на държавната власт и затова подлежи на ударите на 30-то апостолско правило. Това беше само отчасти вярно. Защото да, той е бил благословен от комунистическата власт да стане патриарх, но той вече е бил и епископ и митрополит. 30-то апостолско правило обаче казва, който получи епископска власт със съдействието на светските власти, да бъде низвергнат и облъчен. Имаме ли сега от осветените епископи такива, които подлежат на санкцията на 30-то апостолско правило, които са получили своята епископска власт със съдействието на не какви да е светски власти, откровено богоборни, не атеистични, антитеистични светски власти. Ами вижте, простата сметка е такава. От тези 11-тима, доколкото си спомням и доколкото направихме справка с господин Момчил Методиев, 7 са вербувани още като архимандрити. 3 дори още като иеромонаси. Имаме априори място за съмнение, че тези архимандрити, още повече тези иеромонаси, още по-назад, след като са били вербувани още в този техен сан, най-вероятно са получили и епископската си власт благодарение на агентурната им принадлежност. Ще го разберем много лесно, прочетите досиетите. Ние вече имаме някои фрапантни случаи. Един от митрополитите, както изнесаха в пресата, след като е станал епископ, специално е дошъл да почерпи с бомбони шоколадови май своя водещ офицер. За какво е благодарил този настоящ митрополит? Сигурно тъкмо за това, че е получил епископската си власт. Благодаря. Най-вероятно, казвам, повечето от тези посветени архиереи ще научим, че са получили епископската си власт със съдействието на антитеистичната власт. Какво означава това? Трябва да бъдат низвергнати и отлъчени даже, казват Христо Апостолско правило. И в тълкованията на това правило специално даже се отбелязва защо то е толкова строго. Защо то отстъпва от принципа за едно нещо не наказва и два пъти. Защото се казва в тълкованието. Низвержението от сан е, че връщаш това, което и без това не ти принадлежи, защото не си го получил от Бога, а си го купил, като Симон Блъхва, който се опитал да купи дара на Духа Святаго, и след това, след като го върнеш, вече биваш наказан. За това, което си направил, се отпъчва. Безпрецедентна ситуация. По-голямата, айде да кажем не всички, по-голямата част от тези архиереи подлежат на санкциите на 30-то апостолско правило. И сега, не съм канонист, но мисля, че знам, че църковен съд, който да приведе в действие подобно наказание, може да бъде извършен само от действащи архиереи. Даже от архиереи, които имат своя реална епископия. Тоест, от митрополитите в нашата православна църква. Действието на 30-то апостолско правило спрямо придобилите епископската си власт със съдействието на държавна сигурност трябва да бъде приведено в действие от църковен съд, състоящ се от същите тези архиереи, които трябва да бъдат негов обект. Как това може да стане? Как очакваме да стане? Да, моите очи, както тук спомена господин доцент Дилян Николчев, също са отворени. Аз също гледам да стоя на земята. Поради една причина не мога да се представя как е могло да бъде извършен такъв църковен съд.
над някого от самия него. Най-вероятно няма да бъде извършен. Следователно се намираме в безпрецедентна църковна ситуация. Епископата, или айде част от епископата на Българската православна църква, напълно се е откъснал от останалото изпълнение на църковния народ. Той не може да бъде наказан, той не може да бъде обновен, защото трябва да го направи чрез самия себе си. Той глухо защитава самия себе си и ясно е защо. Трябва някой нещо да направи. Какво може да направи? Аз пък съм оптимист по отношение на съборното начало в църквата. Оптимист по мен. Оптимист, поставящ възстановяването на съборността под условието на едно много голямо усилие, което трябва да бъде извършено от миряните и от свещениците. Разбира се, че сегашният устав трудно ще позволи възстановяването на тая съборност да се случи. Ние обаче трябва да направим огромно усилие. Ние трябва да направим безпрецедентно усилие, което трябва да отговаря на безпрецедентната ситуация. Ако трябва, ще трябва да се съюзим миряните. Ще трябва да се опитаме да създадем свои мирянски организации. Ще трябва да се опитаме да оказваме непрекъснат натиск с всички църковни и граждански средства, за да има едно същинско представителство на миряните. Истинско, реално. Ще трябва действително да се пребори нашите едорийски свещеници, особено онези, които са достойни за това, да вземат участие в един безпрецедентен църковен събор. Не един редовен, предишен, следващ и така нататък, е безпрецедентен, защото ситуацията е безпрецедентна. Може ли да бъде извършено такова усилие? Аз мисля, че може. Защото като казах, че по времето на комунизма нас през моста над бездната са ни привели жените мироносици, нещата от тогава са променили. Променили са, макар това да не са забелязали. Макар това много хора да не го забелязват, включително журналисти, включително хора, които държат уж ръката си на пулса на обществото. В България вече има истинско, образовано, мотивирано, живо църковно мирянство. Аз свидетелствам за това. То го има особено в големите градове. То се създаде след 10 ноември в големите градове. В храма, в който аз се черкувам, това многократно съм го казвал и може би тъкмо, защото многократно съм го казвал, се стовари репресия върху едно ред на моя храм.